Крадци на медни тръби изключиха подаването на кислород към Ямболската болница. По спешно за лечението на пациентите са използвани кислородни бутилки. Още от Дани Танасова. В сряда преди полунощ крадците се промъкват в двора. Зад мен на корпуса на отделенията по хирургия и реанимация крадците се опитали да изтръгнат външните медни тръби и така прекъснали захранването с кислород към отделенията. Операционната е празна, но в болницата има пациенти на кислород. Нормално е всеки един от колегите да бъде притеснен, особено когато има пациенти в тежко състояние. Лесно се отваря. Лесно, ако реши някой да прави проблем, то и с бетонни стени да ще го направи. Системата за подаване на кислород към лечебното заведение е 10 тона и 8 атмосфери на лягане. Заключена е с катинар. Тук, ако някой вече посегне, опасно е. Страшно. Еми, това първо е запалимо. Може да се предизвика и тук, ако стане нещо да гръмне, това е нещо... Това за мен е умишлен опит за убийство. Там са прекъснали тръбата от другата страна към нервно отделение. Са откраднали една тръба някъде около 3-4 метра. Това е станало едновременно. За двете кражби са обвинени и двама криминално проявени на 18 и 36 години. Най-вероятно заради мета, без да осъзнават, че по този начин застрашават живота на толкова хора. Ако бъдат признати за виновни, крадците могат да получат до 10 години затвор. За BTV новините, Дания Танасова.